Здравейте и добре дошли отново в моя канал. Днешното видео ще бъде с уникална мартеница с перли и макраме възли. Това е една хубава комбинация от традиция и изкуство. Чрез добавяне на перлички и изработване на тези възли, мартеницата става не само традиционна, но и модерна. Пожелавам ви приятно гледане на това видео. Направила съм го с много любов и старание. И така, какво ще ни трябва? Прежда бяла и червена, както винаги. Няколко перлички. Аз съм взела около 1 см диаметър. Може да вземете и по-малки, тогава ще ви трябват, разбира се, повече. Игла с конец. Няколко кърфички за закрепяне на гривничката и малка ножичка. Започваме, като си отрязваме за основата на гривната от двете прежди около 70 см. Сега ще нанижим перличките по този начин. Така, кончето е завързано. Сега прикарвам преждата през конеца. Когато дупката на перлите е много малка, хубаво е да извъртите възела на кончето настрани, за да може като преминава да е по-лесно. Но в този случай моите перли са с доста голям отвор, така че няма никакъв проблем. Така, перличките са прикарани. Правим си в единия край вече възелчето на около 10 см. И с помощта на една възглавничка за стол или обикновена възглавничка застопорявам гривната в това възелче с кърфичките. В долния край си оформям едно такова символично възелче, в което слагам още една кърфичка, за да работя удобно. И така, нека да започнем с плетенето. Отрязвам се от преждата около също към 70-80 см от двете прежди. Прекарвам преждата под основната гривна и започвам. Започвам с десния край. Ето, виждате. И левия край внимателно хващам отдолу и през дясната страна. Ето, виждате как се получава, много е лесно. Притягате си, за да стане равномерно. И сега продължавам с лявата страна. Завивам надясно и дясното краече пак отдолу и в завитата част. Изтеглям си
И първият квадратен възел е готов. Придърпвам първата перличка и продължавам пак от дясно наляво с левия край под гривната в завитата част на десния. Стягам. Опитвайте се да не стягате прекалено много, но и не прекалено малко. Да е елегантно, стабилно и красиво. От лявата страна по същия начин. Плетенето е много лесно и доставя голямо удоволствие, защото се получава много красива гривничка. Предърпвам си втората перличка и продължавам. Ето виждате отново как плета съвсем спокойно и лесно. Винаги редувате десен и ляв. Не забравяйте два възела да направите. Тогава е завършен вид има, така да се каже. Не се извърта, иначе ако винаги плетете в една и съща посока, гривничка да почва да се извърта. А така се става, гладка и равномерна. По същия начин продължавам. Отдясно, отляво, докато завърша всичките перлички. Вие знаете, че мартеницата е символ на здраве, късмет и пролет. Мартеницата носим от 1 март до появата на първото цъфнало дърво или щъркелче. И тази традиция датира от векове и е уникална за България. Чрез добавяне на перлички и изработване на тези възли, мартеницата става не само традиционна, но и модерна. И така, вече е готова, само че установявам, че е много къса. И сега ще си добавя още една перличка. Просто в момента не разполагам с повече, имам още една. По този начин прекарвам все пак преждата през конеца и с помощта на иглата нанизвам. Издърпвам си краечето и готово. Перлата е на гривната нанизана, без да се мъча, да прекарвам конци. Така с този метод е много удобно. Продължавам се с същия квадратен възел, се казва макраме възел, се казва този начин на плетене. Винаги се редува ляво и дясно. И накрая завършвам. Завършъка на всяка гривна е винаги малко или много най-трудният момент. Дали ще е гривната от някакви синтетични конци или както тук с прежда, краищата винаги са един проблем. Аз реших днес да направя тези възли, кръстосвайки
левия край с десния край. Просто обикновени здрави възли. И след това основната гривна прекарвам още един път за по-сигурно. От дясно наляво и от ляво надясно. Обикновен възел. Така мисля, че става достатъчно здрава и поне месец ще издържи с толкова много възли. Препоръчвам ви, докато правите възлиците, мислите за нещо хубаво, нещо добро и да пожелаете много здраве и късмет на това лице или на този човек или приятел, приятелка, за когото плетете гривната. Ако е за вас, разбира се, също ще си пожелаете страшно много здраве, любов, щастие и всичко каквото позитивно в този момент си мислите. Продължавам с усукването на краищата. Както виждате, въртя винаги в една и съща посока и двата края. И след това освобождавам и мартиничката се усуква от само себе си. Не забравяйте да завържите, да не се развърже. И двата края препоръчвам да са горе-долу поне с еднакви дължини. Накрая си изравнявам и самите краичета с ножицата. И това е, гривничката е готова. Понякога я изглаждам. Сега в този случай с перлите е малко трудно, но може да напръскате леко с лак за коса. Стои някакси просто по-завършен вид придобива. Ето така изглежда тази моя гривничка. Благодаря, че изгледахте видеото до края. И ако видеото ви е харесало, моля, абонирайте се за канала и ми натиснете камбанката, за да не пропуснете новите и творчески идеи. Пожелавам ви хубав ден, бъдете щастливи и до скоро! Ваша Спаска.